Здравейте, братя българи! Радвам се, че имам възможността в този ден, в който от цяла Европа сте се събрали, за да се забавлявате. Нещо, което ви обвинява, е България. И макар и далеч от родината, със сигурност смятам, че всеки един от вас се сеща за миговете на своето детство и за миговете, които са живели в България. Много бих се радвал тази енергия, която носят българите днеска вие в един такъв спортен празник, да я превърнете в супер положителна енергия за всеки един от вас, да останат силни спомени и не забравяйте, че където и да сте по света, колкото и трудности трябва да преодолявате, и вие завинаги ще останете българи. И бих се радвал един ден наистина България да ви даде възможност да живеете нормално в България, а не да се борите с трудностите на живота в чужбина, за да търсите решаване на своето бъдеще. Рано или късно всички трябва да се съберем у нас. Наистина това не зависи от вас, това зависи от целия български народ, който трябва да промени начина си на мислене, начина на поведение, за да може наистина хората, които са родени в България и носят великия български дух, наистина да имат възможност за реализация на своите възможности в България, да не търсят това, което търсите вие в чужбина. Днеска ви обединява едно голямо България. Желая ви успех. Надявам се празника, който сте си организирали, е доказателство за волята и великия български дух, който наистина може да преодолее всякакви трудности. Днеска сте се събрали, за да се забавлявате. Направете го по най-добрия начин. Не забравяйте, че на терена може да бъдете съперници, после ще бъдете едно цяло. Пожелавам ви за пореден път този ден, в който всички сте заедно, да остане незабравим във вашия живот. Успех! И който печели, печели, който не печели, не печели. Все пак няма да забравяме, играете в Германия, а ние сломихме Германия 94-та година, когато може би е единственото събитие в съвременната демокрация, когато цяла България беше обединена. Пожелавам ви успех и се надявам, може би на следващото участие, да бъда ваш гост.